И елдичката е готова, приятелчета. Сега ще направим едно плейтване, както казах в по-модерному. Следваме едно момче в TikTok, Boring Foods. От него я видях тая елда и е така яде с яйчеца, доматки, по някой път запича сиренето го запича. Чакай да видим за какво става въпрос. Да, доста вкусничко. Нещо между рис и жито. Да. Доста добре. Да. Кусочица. Да, хубаво е. Ами това е. Елдата се сварява, преди това се измива, варени яйца, сиренце, доматче и така. Трябва да я сваря сега, да не взем да загори. Ами, хубава вечер.